estava tirando selamoto. Amén. 아멘. Amén. 아멘. 그래서 selamoto salmi, biset, triglava, poroboto, sesto, salmi, biset, triglava, poroboto, sesto. Neka, tre. Безумие казва в сърцето си. Няма Бог. Похвалите се хората и си ходиха гнусно беззаконие. Няма кой да направи добро. Бог надникна от небето на човешките синове, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всеки един от тях се обърна назад. Всички заедно се развратиха. Няма кой да прави добро. Няма нито един. Безразум ли са от тези, които беззаконстват, които изпояждат народа ми, както ядат хляб и не призовават Бога. Нападна ги голям страх там, където нямаше страх, защото Бог разпръсна костите на възпротивяващите се против тебе. Посрамил си ги, защото Бог ги отхвърли. Дано дойде от Сион избавление за Израел. Когато Бог върне своя народ от плен, тогава ще се радва Яков, ще се развесели Израел. Амин. Desde coito trouxe duhovен компас 깨봤다. Тези, които търсят духовен компас. Хайно, три. Тези, които търсят духовен компас. 한 기업의 회장은 젊은 시절부터 오직 성공을 위해서 달려갔습니다. Председател на една компания още от младостта си преследвал само успеха. 끊임없는 노력으로 수십 년 만에 대기업의 회장이 되었습니다. Чрез неуморни усилия след десетилетия станал президент на голяма корпорация. 사람들은 그를 인생의 승리자라고 칭송을 했습니다. Хората го хвалят като победител в живота. 그는 늘 말하기를 내 노력과 능력으로 이 모든 것을 이루었습니다. Той често казва: постигах всичко това чрез собствените си усилия и способности. 가끔 신앙을 가진 사람들이 그에게 하나님에 대해서 이야기를 하면은 Понякога приятелите му, които са вярващи, говореха за Бога. 그럼 무시하면서 그건 마음이 약한 자들이 기댈 곳을 찾는 것뿐이다. Но той го игнорира, казвайки: това е нещо, на което слабите хора се опират. 그러던 그가 갑자기 중병을 얻어서 회장 자리에서 물러나게 되었습니다. Тогава един ден внезапно той се разболял тежко и трябваше да се оттегли от поста си на президент. 그는 홀로 병상에 누워있자 그의 마음속에 깊은 공허함이 밀려왔습니다. Когато лежеше сам в болничното си легло, в сърцето му обзема се дълбоко празнота. 그는 평생 쌓은 성공도 물질도 명예도 죽음 앞에서는 아무것도 아니었습니다. Цялото богатство и успех, натрупани през целия си живот, са нищо пред лицето на смъртта. 그의 마음속에는 설명할 수 없는 두려움이 찾아왔습니다. Необясним страх се появи в сърцето му. 그런 평생 하나님 없이도 충분하다고 그렇게 생각을 했지만 През целия си живот той мислеше, че може без Бог. 그러나 이게 모든 것이 무너진 순간에 처음으로 자신에게 근본적인 질문을 하게 되었습니다. Сега, когато всичко се разпадна, той за първи път си задава основни въпроси. 나는 누구인가? Кой съм аз? 나는 무엇을 믿고 살았는가? В какво съм вярвал и за какво съм живял? 그는 아무것도 의지할 수 없는 절망 속에서 비로소 영적 갈증을 느끼게 되었습니다. Едва в отчаянието си, без нищо, на което да разчита, той почувства духовна жажда. 그의 인생은 곁으로 볼 때는 성공적이고 완벽하게 보였습니다. Животът му външно изглеждаше успешен и съвършен. 그러나 하나님 없는 그의 인생의 결국은 절망과 공허함과 두려움뿐이었습니다. Но края на живота му без Бог
не беше нищо друго, освен отчаяние, празнота и страх. 오늘 말씀은 인간의 근본적인 문제에 대해서 질문을 던지고 Днешното послание повдига въпроси относно основите човешки проблеми. 1절에 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다고 Първо стих, безумния каза в сърцето си, няма Бог. 이 시인은 이 구절은 온갖 정보와 기술이 넘쳐나는 현대인들에게 어떤 의미일까요? Какво означава този стих за съвременните хора, които преливат във всякакъв вид информация и технологии? 시인은 어리석은 자란 하나님이 없다고 여기는 자라고 말하고 있습니다. Псалмистът нарича безумен е този, който казва, че няма Бог. 이거는 단순히 하나님을 믿지 않는 사람을 지칭하는 것이 아닙니다. Това не се отнася само за онези, които не вярват в Бог. 오늘날 사람들은 하나님을 직접적으로 부인하지는 않지만 Хората днес не отричат директно Бог, 하나님이 없는 것처럼 행동하고 살아간다는 но 것입니다. живеят така, сякаш той не съществува. 사람들에게 성공은 곧 신이 되었고 Но за хората успехът се е превърнал в Бог. 자신의 주관이 진리가 되었으며 Собствените мнения се превърнали в истина. 하나님 없어도 잘 살 수 있다는 착각에 빠져 있습니다. Попаднали са в заблудата, че могат да живеят добре без Бог. 이 시편은 단순히 무신론을 비판하는 것이 아니에요. Този псалм не е проста критика за атеизма. 하나님을 삶에서 지워버린 자들의 영적 타락을 지적하고 있는 것입니다. То изобличава духовната поквара на онези, които са изтрили Бог от живота си. 우리의 바쁜 일상과 가치관의 기준에서 볼 때 하나님의 자리가 없다는 것이에요. В завързането ни ежедневие и стандартите на нашите ценности няма място за Бог. 하나님이 없는 것처럼 그렇게 자기 기준을 따라서 인생을 살아간다는 것입니다. Живеят живот си според собствените си стандарти, сякаш Бог го няма. 누구보다도 열심히 신앙생활을 했던 한 자매의 이야기입니다. Има се една сестра, която живее с вярата си по-усърдно от всеки друг. 그런 주일 예배는 물론 봉사 활동에도 적극적으로 참여를 했습니다. Тя не пропуска се неделното богослужение и участва се активно в служенията. 그럼 매일 아침마다 성경을 읽고 기도하며 하루를 시작했습니다. Тя почва се деня си всяка сутрин с четене на Библията и молитва. 그에게는 하나님과의 관계가 삶의 가장 기쁜 셈이었고 За нея връзката и с Бога беше най-дълбокия извор на живот. 그 셈에서 솟아나는 평안과 기쁨은 어떤 어려움도 이겨낼 힘이 되었습니다. Мирът и радостта, които излизали от този извор и давали сили да преодолява всяка трудност. 그녀는 당당하게 고백합니다. Тя с увереност изповяда. 주님 안에서 모든 것을 할 수 있습니다. Всичко мога в Господа. 그러나 그녀의 삶은 빠르게 변하기 시작했습니다. Но животът 이 започна бързо да се променя. 그녀는 치열하게 경쟁 속에서 살아남기 위해서 회사 일에 모든 열정을 쏟아부었습니다. За да оцелее в силната конкурентна среда, тя влага се цялата си енергия в работата си. 주말에도 쉬지 않고 밤낮으로 회사 일을 했습니다. Работа се денем и нощем, без да почива дори през уикендите. 처음에는 주일 예배를 빠지는 것에 대한 큰 죄책감을 느꼈습니다. В началото се чувства се много виновна, че пропусна неделната служба. 하나님, 다음 주에는 꼭 갈게요. Боже, непременно ще отида следващата неделя. 이번 프로젝트만 끝나면 다시 하나님께 시간을 드리겠습니다. Само да завърша този проект, отново ще ти отделя времето си. 그렇게 스스로 위로하며 점차 예배와 멀어지게 되었다는 것입니다. Така се утесява се сама и постепенно се отдалечи от богослужението. 매일 아침에 하던 기도도 성경 읽기도 피곤하다면서 쉬는 날이 늘어났습니다. Често пропуска се сутрешните си молитви и четенето на Библията, защото беше уморена. 오늘은 너무 피곤한데 기도할 힘도 없네. 우리 하나님도 이해해 주시겠지. Днес съм толкова уморена, че нямам сили да се моля. Бог сигурно ще ме разбере. 그렇게 그녀의 삶의 우선순위가
회사와 세상적인 성공으로 바뀌게 되었다는 것입니다. Така приоритетите в живота и се променили. На първо място станали работата и земния успех. 그 결과 그녀는 모두가 ин정하는 능력 있는 팀 리더가 되었습니다. В резултат на това тя станала способен лидер на екип, признат от всички. 그녀는 높은 연봉과 안정적인 지위에까지 올라갔습니다. Дори постигнала високо заплата и стабилна позиция. 하지만 이상하게도 그녀의 마음 한 구석은 늘 허전했습니다. Но странно, дълбоко в сърцето и винаги усещала празнота. 혼자 있을 때는 마음이 텅 빈 것 같은 공허함이 밀려왔습니다. Когато беше сама, усещала вътрешния празнота. 예전에는 힘들거나 외로울 때마다 자연스럽게 하나님을 찾았습니다. Преди, когато се чувствала трудно или самотна, тя естествено търсеше Бог. 그리고 말씀 속에서 위로와 해답을 얻었습니다. И намира се утеха и отговор в Божието Слово. 하지만 이제는 하나님이 너무 멀리 느껴졌다는 거예요. Но сега Бог се чувстваше толкова далечен. 친구들과 카페에 앉아서 웃고 떠들어도 영적 갈증이 채워지지 않았고 Дори когато се смееше и разговаряше с приятели в кафене, духовната и жажда не се утолена. 비싼 옷과 맛있는 음식을 즐겨도 마음속 갈증은 더 깊어져만 갔다는 것입니다. Въпреки че се радваше на скъпи дрехи и вкусна храна, жаждата в сърцето и не изчезна. 그러던 어느 날 그녀는 자신이 의도적으로 하나님을 부정한 것은 아니지만 Тогава един ден, въпреки че не беше отричала Бога, 마치 하나님이 없는 것처럼 그렇게 살았음을 깨닫게 되었던 но 것입니다. тя живяла така, сякаш той не съществува. 그녀는 원하는 것은 다 가졌지만 삶은 이전보다 더 불안하고 초조했다는 거예요. Тя имала всичко, което искала, но животът бил по-тревожен и безпокоителен от преди. 성공해야 되는 강박감, 비교식, 미래에 대한 두려움이 그녀를 짓눌렸던 것입니다. При нуждата да успява, чувството за сравнение и страхът от бъдещето я потискали. 곁으로 보기에는 아무것도 두려울 것이 없는 당당한 크레오맨이었습니다. Външно тя изглеждала като уверена в кариерата жена, безстранна във всичко. 그러나 безстрашна във всичко. 영혼은 끊임없이 진정한 평안을 갈구하며 고통받고 있었던 것이죠. Но душата й беше измъчвана, постоянно копнейки за истински мир. Вторе тристио дека чайно тре четири Бог надникна от небето на човешките синове, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всеки един от тях се отвърна назад. Всички заедно се развратиха, няма кой да прави добро, няма нито един. 오늘날 사람들은 수많은 데이터와 알고리즘 속에 파묻혀 살아가고 있습니다. Днес хората живеят заробени и безброй данни и алгоритми. 오늘 우리 사회의 정보는 넘쳐나지만 지혜는 부족하고 Нашето общество е препълнено с информация, но му липсва мъдрост. 지식은 높이 쌓이지만 하나님을 향한 지각은 사라지고 Знанието се натрупва, но осъзнаването за Бога изчезва. 사람들은 물질적인 풍요와 사회적 지위로 자신을 포장을 합니다. Хората се обсипват с материално богатство и социален статус. 하지만 하나님은 우리 내면에 숨겨진 공허함과 불안과 영적 갈증을 살피신다는 거예요. Но Бог вижда скритите в нас празнота, тревога и духовния копнеж. 하나님은 인간들이 하나님을 찾는가 살펴보고 계시는데 Бог наблюдава дали хората търсят Бога. 사람들은 지각이 없어서 하나님을 찾는 자가 없다는 Но 것이죠. хората нямат знание, за това никой не търси Бога. 마치 부모가 잘못된 길로 가는 자녀를 멀리서 안타깝게 지켜보는 것처럼 Точно както родителите тъжно гледат отдалеч детето си, което върви по погрешен път. 하나님은 죄악이 가득한 세상을 보시며 탄식하고 계십니다. Бог въздиша, гледайки пълния с грях свят. 동시에 한 사람이나
한순간도 나를 찾는 자가 있는가? 간절한 시선으로 살펴보신다는 И все 것입니다. пак той наблюдава с копнезни очи, за да види дали дори един човек го търси. 그러나 다 하나님을 떠나서 더러운 자가 되었고 Но всички те се отбърнали от Бога и са се осквернили. 하나님을 선을 행하는 자는 한 사람도 없다고 탄식하고 있습니다. И той въздиша, защото няма нито един, който да върши добро. 이것이 바로 하나님이 없는 인간의 비참한 모습입니다. Това е окаянното състояние на човечеството без Бога. 사실 아담의 범죄로 인해서 사람의 지각은 다 고장난 상태가 되었습니다. Всъщност, поради греха на Адам, цялото човешко знание беше разрушено. 그래서 지각이 온전하지 못하여 하나님을 찾는 자가 없다. Така че, тъй като знанието не е пълно, никой не търси Бог. 로마서 3장 10절 하나님은 의인은 없나니 하나도 없으며 하나님을 찾는 자도 없고 깨닫는 자도 없다. Римляни 3 глава 10 и 11, както е писано, няма нито един човек без грях, няма нито един, който разбира. Няма нито един, който търси Бога. 하나님은 지각이 없어 그 마음에 하나님이 없다는 거예요, 사람들. Хората са невежи и в сърцата им няма Бог. 사람들은 그 마음에 하나님을 두기를 싫어한다는 것입니다. Хората не искат да имат Бог в сърцето си. 하나님은 그들을 그래서 그냥 정욕과 탐욕을 따라 살도록 내버려 두었다는 거예요. Бог ги е оставил да живеят според своите похоти и алчност. 그대로 내버려 두니 사람이 동물보다 못하는 존재로 타락하게 되었는데 Оставени сами, хората се изродиха в същества по-лоши от животните. 오늘날 동성애 제약이 급속하게 가정과 사회를 무너뜨리고 있습니다. Днес грехът на хомосексуализма бързо разрушава семейството и обществото. 옛날이나 지금이나 사람의 가장 근본적인 질문은 하나님이 있는가? Най-основният въпрос за хората, минали или настоящи, е съществува ли Бог? 과거에 철학을 하는 사람들이 그나마 본질적인 그런 질문을 했습니다. По миналото философите са били тези, които са задавали този фундаментален въпрос. 그러나 지금은 그런 질문 자체를 하지 않아요. Но днес ние дори не задаваме този въпрос. 현대인들은 그렇게 심각하게 사는 것을 별로 좋아하지 않습니다. Съвременните хора не обичат да приемат живота толкова сериозно. 코미디, 드라마, 예능 프로그램을 보면서 웃으며 사는 것을 좋아하지요. Те предпочитат да се смеят и да живеят, докато гледат комедии и сериали и забавления. 그렇다면 그 마음에 하나님을 두기 싫어하는 자들의 결국은 어떻게 될까요? Тогава какво ще стане с тези, които не искат да имат Бог по сърцето си? 하나님은 소돔과 고모라의 멸망을 통해서 인류 마지막 심판을 예고하셨습니다. Бог чрез унищожението на Содом и Гомор е предизвестил в последния съд на човечеството. 아브라함이 묻기를 의인 50명이 있다면 소돔과 고모라를 멸하시지 않겠습니까? Авраам попита, ако има 50 праведници, няма ли да постажиш града? 하나님의 대답은 예스라고 했습니다. Бог отговори да. 그러나 아무리 찾아도 의인 50명은 그냥 5명도 찾지 못했습니다. Но не се намерили нито 50, нито дори 5 праведници. 그 결과 소돔과 고모라는 불의 심판을 받아서 역사에서 사라졌다. В резултат на това Содом и Гомора бяха съдени с огън и изчезнали в историята. 성경 인류 마지막에도 그와 같이 불의 심판을 예고하고 있습니다. Библията също предсказва подобно огнен съд за края на човечеството. 스치어 четири до 5 нека заедно 3-4 Безразум лица онези, които беззаконстват, които изповяждат народа ми, както ядат хляб и не призовават Бога. Нападна ги голям страх, там гдето няма сестра, защото Бог разпръсна костите на възпротивяващите се против тебе. Посрамили си ги, защото Бог ги отвърли. 아멘. 하나님이 없다고 말하는 이 무지를 히브리어로 나발이라고 해요. Еврейската дума за безумен
която означава няма Бог, е Набал. 사무엘상 25장에 보면은 나발이나 부자 이야기가 나옵니다. Първо царе, 25 глава, има история за богат човек на име Набал. 다윗이 피난 다니는 시절에 바람 강야에서 일어난 일이에요. Това се случи в пустинята Фаран по времето, когато Давид беше беглец. 나발이 양털 깎는 축제에 맞추어서 다윗은 부하 10명을 그에게 보냈습니다. В деня на празника на стригането на овцете на Набал, Давид изпрати при него 10 мъже. 다윗의 문안 인사를 전하고 다윗의 군대가 먹을 양식을 요청했습니다. Те предадоха поздравите на Давид и поискаха храна за армията на Давид. 왜냐하면 다윗의 군대가 나발의 모든 재산을 보호해주고 있었습니다. Защото армията на Давид защитаваше всички притежания на Набал. 근데 나발은 그 요구를 단번에 거절을 하면서 말하기를 Но Набал веднага отказа молбата, казвайки: 다윗은 누구이며 이세 아들은 누구냐? Кой е Давид и кой е синът на Есей? 내가 어찌 내 빵과 물을 알지 못하는 자에게 주겠느냐? Да дам ли хляба и водата си на хора, които не познавам? 이렇게 나발이 하나님의 기름 부어 세운 다윗왕을 무시했다는 것입니다. По този начин Набал пренебрегвал на цар Давид, когото Бог помазал. 그 소식을 듣고 다윗이 당장 군대를 동원해서 나발을 치르고 갔습니다. Когато Давид чул това, той веднага мобилизира армията си и отиде да атакува Набал. 그때 나발의 아내 아비가일이 이 소식을 듣고 음식을 준비해서 마중을 나갔어요. Когато съпругата на Набал, Абигейл, чу новината, тя приготви храна и излезе да посрещне Давид. 그리고 다윗 앞에 엎드려 사지하며 용서를 구하기를 Тя падна пред Давид и се молейки за прошка. 내 주여 이 죄를 내게로 돌리시고 잠시 제 말을 들어주십시오. Господарю мой, нека този грях падне върху мен и чуй молбата ми за момент. 내 주는 이 불량한 사람 나발을 상관하지 마소서. Нека господарят ми не се занимава с този нечестив човек Набал. 그의 이름이 나발이니 그의 이름대로 그는 미련한 자입니다. Името му е Набал, както подсказва името му, той е безумен. 이것은 나발이 얼마나 어리석은 자인가를 잘 보여주는 이야기입니다. Тази история ясно показва колко безумен беше Набал. 나발은 그를 치르고 왔다가 아비가일의 말을 듣고 치는 것을 멈추었지만 Давид дойде да го нападне, но спря, след като изслуша думите на Абигейл. 하나님이 대신 나발을 두려움에 떨게 하여 급사하게 만들었다는 Но 것입니다. Бог вместо това порази Набал с такъв страх, че той внезапно умря. 이것이 하나님 없이 살아가는 인간들의 말로라는 것입니다. Това е резултатът от онези, които живеят така, сякаш Бог не съществува. 현대는 만몬의 신, 물질의 신이 지배하는 세상이 되었습니다. Днес светът е подвластен на Бога Мамон, на парите и материализъм. 믿음이 있다고 말하지만 물질 앞에 서면 너무 초라하게 사람이 바뀝니다. Твърдим, че имаме вяра, но когато се свлъскваме с материални неща, те стават напълно жалки. 우리는 물질이 우상이 되지 않도록 바르게 살아야 합니다. Ние трябва да живеем правилно, за да не се превърнат материалните неща в идоли. 날마다 주님의 뜻이 무엇일까? Всеки ден трябва да се питаме, каква е Божията воля? 예수님을 알면 이런 상황에서 어떻게 하셨을까? Какво би направил Исус в тази ситуация? 우리는 그렇게 묻고 그렇게 바르게 살려고 노력한다면 Ако си зададем тези въпроси и се стремим към живот, стремим да живеем праведно. 성령께서 우리에게 하나님의 말씀을 생각나게 하실 것이고 Святия Дух ще ни напомни за Божието Слово 성령께서 우리의 마음에 세미한 음성으로 말씀하실 и 것입니다. ще ни говори с чих, мек глас в 그 сърцето. 말씀에 순종하며 사는 사람이 지혜로운 사람이라는 것입니다. Човек, който живее в подчинение на този глас, е мъдър.
우리는 어떤 상황에서도 주님의 뜻을 묻고 분별하고 Dnes, всяка ситуация трябва да поставяме под въпрос и да разпознаваме Божията воля. 자신의 뜻을 쳐서 복종시키고 주의 뜻을 따라 살아야 И 합니다. да подчиним собствената си воля и да живеем според Божията воля. 아멘. Амин. 아멘. Шестиот. Нека три. Таното дойде от Сион избавление за Израел. Когато Бог върне своя народ от плен, тогава ще се зарадва Яков, ще се завесели Израел. Амин. 아멘. 하나님은 죄와 무지 속에서 살아가는 인간들에게 은혜를 베푸십니다. Бог дава благодат на онези, които живеят в грях и невежество. 예수 그리스도를 통한 우리에게 주시는 구원과 소망의 메시지입니다. Това е посланието за спасение и надежда, дадено ни чрез Исус Христос. 우리도 과거에는 하나님을 찾지 않는 무지한 자들 중에 한 В 사람이었습니다. миналото ние бяхме сред невежие, които не търсеха Бога. 우리는 이제 하나님의 은혜로 성령의 감동을 받아 하나님을 알게 되었습니다. Сега по Божията благодат ние познахме Бога чрез вдъхновението на Святия 그리고 Дух. 하나님 예수 그리스도를 믿어 하나님의 자녀로 거듭나게 되었습니다. Ние сме новородени като Божии деца чрез вяра в Исус Христос. 그렇다면 우리는 이제 하나님이 없는 것처럼 살지 않아야 합니다. Следователно, вече не трябва да живеем така, сякаш Бог не 지각이 съществува. 없는 불신자처럼 살지 않아야 합니다. Не трябва да живеем като невярващи, без знание. 항상 예수님을 믿고 의지하며 말씀을 따라 살아야 합니다. Ние винаги трябва да вярваме в Исус, да уповаваме на Него и да живеем според Неговото Слово. 아멘. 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 한때 열정적으로 신앙생활했던 한 형제의 이야기입니다. Това е историята на брат, който някога е живял страстен живот на вяра. 그는 대학 시절에는 정말 열정적으로 신앙생활했습니다. Той е имал наистина страстна вяра по време на студентските си години. 하지만 회사에 입사한 후부터는 차츰 하나님과의 관계가 멀어졌습니다. Но след като се е присъединил към компанията, връзката му с Бог постепенно се е отдалечили. 주일 예배는 몸이 피곤하다면서 가지 않는 날이 늘어났고 той често пропуска се неделната служба, казвайки, че е уморен. 그는 의도적으로 하나님을 버린 것은 아니지만 Не е изоставял Бог умишлено, 바쁜 일상과 치열한 경쟁 속에서 하나님은 전체 삶의 우선순위에서 밀려났다는 거예요. но в натовареното си ежедневие и жестоката конкуренция, Бог не беше приоритет в живота му. 그리고 마치 하나님 없는 것처럼 그렇게 살고 있었습니다. Той живееше така, сякаш Бог не съществуваше. 그런 회사에서는 인정받는 유능한 리더가 되었지만 Той е бил признат и способен лидер на работното място. 퇴근 후에는 알 수 없는 허전함과 궁우함에 시달렸습니다. Но след работа е страдал от необяснимо чувство на празнота и безплодие. 스마트폰의 알림 소리에 끊임없이 신경을 쓰게 되었고 Постоянно обръщайки внимание на известията на смартфона си. 최신 트렌드를 따라잡으려고 애쓰다 보니까 그 영혼은 지쳐갔습니다. И опитвайки се да е в крак с най-новите тенденции, душата му се е изтощила. 겉으로 보기에는 부족함이 없는 삶이었지만 밤마다 불면증에 시달렸고 Животът му е изглеждал комфортен отвън, но е страдал от безсъние през нощта. 미래에 대한 막연한 불안감이 그를 짓눌렸다는 것입니다. И неясна тревога за бъдещето го е тежало. 그러나 어느 날 그가 감당하기 힘든 프로젝트를 맡고 실패했습니다. Тогава един ден той се проваля в проект, с който му е било трудно да се справи. 그 일로 그는 번아웃 증후군에 시달리게 되었습니다. В резултат на това той страда от синдром на
галяне. 모든 능력을 쏟아부어도 해결되지 않는 문제와 자신의 한계 앞에서 좌절하였고 Разочарован от проблеми, които не могат да бъдат решени, въпреки всичките си усилия. 그는 뼈까지 저리는 자신의 무력함을 느꼈습니다. Той чувства на безпомощност, което достига дълбоко до костите му. 내 능력으로 안 되는구나. Не мога да го направя. 내게 더 이상 의지할 것이 없구나. Нямам на какво повече да разчитам. 그는 그때 오랜만에 구석에 처박혀 놓은 먼지 쌓인 성경책이 떠올랐습니다. Тогава си спомни за прашната Библия, която отдавна беше скрил в ъгъла. 그는 떨리는 손으로 성경을 펼치고 무릎을 꿇었습니다. Той отвори Библията с треперящи ръце и коленичи. 오랜만에 입 밖으로 흘러나오는 기도는 어색했습니다. Не се беше молел от дълго време, затова молитвата му се струваше неловка. 그러나 그의 영혼의 깊은 곳에서는 하나님을 향한 갈급함으로 간구했습니다. Но в душата си дълбоко копнееше за Бога. 그날 이후로 그에게는 조금씩 삶이 변화되기 시작했습니다. От този ден нататък животът му започва да се променя малко по малко. 그런 아침 출근 전에 짧게라도 성경을 읽고 기도하고 출발을 했습니다. Сутринта той прочете накратко Библията, помоли се и след това отиде на работа. 세상의 소음 대신 찬양을 들으며 영혼을 가꾸기 시작했습니다. Вместо шума на света, той започва да култивира душата си, като слушаше хвалението. 그렇게 하나님과의 관계가 회복되자 그의 마음에는 놀라운 평화가 찾아왔습니다. След като връзката с Бог беше възстановена, в сърцето му дойде чудесен мир. 그는 여전히 바쁘고 힘든 직장 생활을 했지만 더 이상 초조해하지 않았습니다. Той все още имаше натоварена, но изискваща работа, но вече не беше тревожен. 세상의 빠른 변화와 예측 불가능한 미래 속에서도 그는 초조해하지 않았고 Той не се тревожеше дори сред бързите промени в света и непредсказуемото бъдеще. 변하지 않는 하나님의 말씀이 자신의 영혼의 나침반임을 깨닫게 되었습니다. Той осъзна, че непроменливото Божие Слово е компасът на душата му. 이제 그는 자신의 성공이 오직 자신의 노력 때문이 아님을 인정하게 되었습니다. Сега той призна, че успехът му не се дължи на собствените му усилия. 그는 더욱 겸손하게 하나님의 인도하심을 간구했습니다. И потърси Божието напътствие по-смирено. 그리고 하나님의 바른 관계 속에서 진정한 평안과 기쁨을 찾게 Той 되었습니다. каза, че е намерил истински мир и радост и правилните взаимоотношения с Бог. 그런 6절 말씀처럼 영적인 포로 상태에서 벗어나 자유와 기쁨을 찾게 됐다는 것입니다. Както се казва в стих 6, той беше свободен от духовен плен и си възвърна свободата и радостта. 결론입니다. Заключение. 오늘 우리는 시편 53편을 통해서 어리석은 자가 누구인가? Днес чрез Псалми 53 изследвахме кой е безумния. 현대사에서 우리가 어떻게 영적 공허함과 불안 속에서 살아가고 있는가? Как по съвременното общество живеем в духовна празнота и тревога. 그리고 그 속에서 어떻게 참된 회복과 소망을 찾을 수 있는지 살펴보았습니다. И разгледахме как можем да намерим истинско възстановяване и надежда в него. 우리의 삶을 돌아보십시다. Нека се замислим върху живота си. 혹시 세상의 기준과 가치관에 매몰되지는 않았습니까? Дали не сме се потъпили прекалено в стандартите и ценностите на този свят? 혹시 하나님을 삶의 중심에서 멀리하고 있지는 않습니까? Дали не сме отдалечваме Бог от центъра на живота си? 혹시 눈에 보이는 성공과 물질만을 쫓아가다가 Дали в стремежа си към видими успех и материални неща 가장 중요한 영혼의 안식과 만족을 잃어버리고 있지는 않습니까? губите най-важното мир и удовлетворение на душата си? 우리가 의식적으로 무의식적으로 하나님을 제어하고 살아갈 때 Когато съзнателно или несъзнателно живеем без Бог, 우리 영혼은 공허함과 불안이 나는
텅 빈 정상에 서게 된다는 것입니다. Душата ни ще застане на върха на една празна планина, пълна с тревога. 이제 다시 한번 우리의 삶의 영적인 나침판을 하나님께로 향하십시다. Нека отново насочим духовния си компас към Бог. 바쁜 일상 속에서도 의식적으로 하나님 앞에 나아가 우리의 마음을 드리고 Дори в завързането си ежедневие, нека съзнателно предлагаме сърцата си пред Бога. 말씀을 묵상하고 기도하는 시간을 가지십시오. Да размишляваме върху Неговото Слово и да прекарваме време в молитва. 우리가 주님을 온전히 의지하며 살아갈 때 Когато напълно се уповаваме на Господа, 이 시간 우리의 삶은 세상의 파도에 흔들리지 않는 든든한 반석 위에 세워질 животът ни ще бъде изграден върху непоколебимата скала, която няма да бъде разклатена от вълните на света. 이 시간 하나님께 우리의 마음을 열고 진실한 고백으로 В 나아가십시오. този момент нека отворим сърцата си за Бога и да продължим напред с искрена изповед. Амин. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 스테픈 원리 레베스님 오체 올라가 다리 때 제니 우리 볼